Телевизия Европа, свободна зона, продължаваме разговора за литература. Как изглежда глобализацията в литературата? Една тема, към която навлизаме пак през китайската и българската литература като сравнение. Всъщност, това е нещо, което си е достатъчен повод да се говори за глобализация, защото наистина има много, много интересни примери. В Китай със сигурност е преведен Иван Вазов, Елин Пелин, Юджин Бин е човека, който превеждаше от български на китайски. Съвременни автори, по-скоро Стефан Русинов ще ни каже дали има преведени. Георги Господинов преведен ли е на китайски? Превежда се в момента. Дори аз помагам за редакцията в момента на преводачката на естествен роман. Трудно вървят нещата. Да, да. Доколкото знам по някакво споразумение между Съюза на писателите от двете страни е преведен С Богом Шанхай на Анжел Вагенщайн. С Богом Шанхай, да, това е едно от най-хубавите съвсем неща. Съвсем наскоро излезе една двутомна антология на българската проза на 20 век. Проза? Да, с разкази и повести. На китайски. Да, където има Антон Страшимиров, Иван Вазов, Йордан Йовков, Елин Пелин, Димитър Димов, ако не се лъжа. Не, няма как да има Димитър Димов. Би могъл да има Димитър Димов, защото той е от Димитър средата Димов, на 50-те години. Сетих за него, защото преводач и съставителя на тази поредица, Юджаха, ми спомена, че... Юджаха беше кореспондент в Синхуа. Да, той е преводач всъщност. Той превежда и Емелиан Станев. Това е първият му превод. Той жив и здрав ли е, Юджаха? Да, аз миналата година му ходих на гости. Реших да го изнамеря този човек, да го видя какъв е, що е. И той каза, че много би искал, ако му позволяват годините, да преведе Тютюн на Димитър Димов. Той е към 80, ако не и над. Би трябвало да е толкова годишен. Да, мисля, че да. То да не се окаже, че българска литература от 20 век на китайски е превеждана повече, отколкото китайска на български. А 50-те години има много превеждани български книги на Китай. Този човек, споменатия Юджиха, превежда тогава. Не, по-скоро не, защото сега аз ги споменам тези автори, но те са в една книга в антология. Не са толкова много, действително. Но тогава, примерно, от китайски на български Дин Лин е преведена. Така ли? Дин Лин, Слънце грее над река Сянган е преведена. Тя е носителка на Сталинска награда за литература. Моен е преведен. Моен е по-късен. Той е носител. Втория носител, поне за който знам, но втори след, как се казваше? Гао Синьцзен. Ако питате китайските власти, първият носител. Да, Гао Синьцзен е всъщност първия, но той е инкриминиран. Те не го... Той е просто с френско гражданство, когато получава награда. Да, няма китайско гражданство. Да, той Ма Цзиен е така от най-толерираните ветви в Китай. Автори, той заради тези изплези си езика е забранен. Всъщност точно в изплези си езика за първ път излиза точно в това изписание Народна литература, за което казвате. Да, и в момента, в който излиза, няколко дни след това главният редактор Лиу Синлу е отстранен от длъжността и списанието е иззето и оттам нататък всички книги на Ма Цзиен не се публикуват вътрешен Китай. Интересното е, че да речем, понеже аз нали, всеки път като отида в Китай си се връщам с един куфар книги и други, понеже Ма Цзиен има още доста книги, исках да си ги намеря, но оттам няма как и реших, че в крайна сметка е време да си ги потърся. И какво си купувате от Китай сега? В смисъл, какви имена, които, примерно, ние не знаем? Какви сюжети развиват? Ами сега да казвам някакви имена, които... Не, сюжети, то имена... Ами, последно, което ме впечатли и което много се надявам някой ден да преведа, е един пак роман, който е в линията на социалната критика, но приемливата за властите социална критика, е един роман, който се казва Масаж. И е за... Масъс. Моля? Да, масаж... После ще ви кажа. Добре. Да.
Аз като бях в Пекин, между другото ми правеше впечатление как по улицата постоянно виждам табели сляп масаж, сляп масаж. Се чуех какво е това и се оказва, че всъщност слепите хора в Китай, в техните училища, ги учат основно за масажисти. И това е основно нещо, с което се занимават слепите. И този писател, Бифей Ю, е влязъл в един такъв масажен център и е живял там няколко месеца и е написал роман за една такава група слепи хора, масажисти, който по много, много интересен, в чувствен начин успява да покаже действително сляпото изживяване. За мен беше доста интересно и важно да го прочета този роман. Да речем един такъв. Но тръгнах да разправим за Ма Дзиен, че всъщност и в Хонг-Конг вече не се намира, понеже аз писах на една моя приятелка, която живее в Хонг-Конг, да ми купи книгите и си мислех, че нали, там няма проблеми, но се оказа, че в Хонг-Конг не, проблем е вече. Та чак от Тайван успях да си набавя другите му книги, които все пак излизат на китайски там. А те излизат на китайски, но на как се казва, на това, което наричаме традиционния на китайски. На традиционния, с това по-усложнените иероглифи. Да, и отгоре надолу, да, от дясно наляво. Ама пак става за четене, нали смисъл? Да, да, да. Като говорим за това, че вече е по-точното определение да се каже, че литература, а не китайска, т.е. липсва китайската специфика, къде е универсалното според вас като писател? Аз не бих казал, че липсва непременно китайската специфика. Тя не просто не липсва, но тя по парадоксален начин подчертава универсалността на емоцията. И така е. Аз изобщо и като читател, и като преводач, пък и като писател, това търся в крайна сметка. Търся книги и бих искал да пиша книги, които именно говорейки за локални, специфични неща, третират в крайна сметка универсални теми. И на мен лично също ми е интересно да чета такива книги, защото аз обикновено искам от един роман да науча и нещо ново за някой друг край на света и как живеят хората там и какво се случва там, но по такъв начин, че то да ми говори на мен, да се свързва с моите размисли, с моите вярвания, с моите проблеми. Мисля, че голямата литература действително прави това от много отдавна, още от древността. Тя не се вкопава в местното по такъв начин, че то да бъде неразбираемо за други читатели. Между другото, много интересна тема е темата за страданието в китайската литература и особено в контекста на сюжети, свързани с културната революция или след нея. Обаче, значи в реалното време, 76-та, 7-ма година, 8-ма, когато скъсваше Китай с този период, това беше много интересно. Беше изключително драматично. Питам се днес дали има публика, особено в Европа, за такъв тип литература. Защото някак си отдалечаваме се от спомена какво е представлявал комунизма, да не говорим, че тук беше по-скоро един размит, бюрократичен, такъв застоен комунизъм, докато в Китай си беше репресия. Ами, предполагам, че времето ще покаже дали има публика. Аз в момента се занимавам точно по някакво стечение на обстоятелства, жонглирам с 4 книги наведнъж, които превеждам, и четирите по един или друг начин, до голяма или малка степен, имат нещо общо с културната революция, която според мен е изключително важна тема и за която ние можем да разберем много за човечеството изобщо и за това какво може да се получи от една група хора, когато са на лице дадени неблагоприятни политически обстоятелства. Един парадокс. Наистина е парадокс. Той го описва тук в Майсторът на Фиде. Къде е парадоксът? В един образ. Лей Фън. Лей Фън, знаете кой е? Лей Фън е един от героите, произведени по време на културната революция, човек, който е китайски вариант на Тимур, да кажем, от Тимур и неговата команда. Лей Фън, те отричат културната революция като явление, но Лей Фън остава като образ и го пресъздават непрекъснато. И така е, той самия Мао до някъде остава.
Сега, това е интересното според мен в Китай през този период, че има огромна вътрешна динамика в китайския социализъм. Нали? Сменят се радикално парадигмите, нещо, което тук го няма. Така че ние имаме и някаква критика на предишни практики по време на, на същия той социализъм. Нали? Социализма не си е отишъл, но той критикува по-ранни свои периоди. Да. Тук това в много малка степен го има при десталинизацията. По-скоро впечатлението е за едно такова много равно движение се в една посока. Така че за тези, които от по-историческа гледна точка се интересуват от Китай, това също е много интересно в тези книги. Много интересно. Как се обяснява това? В китайския вариант, в който се изучава, може би е различно, отколкото в България. История на съвременен Китай, учите ли? Учихте ли? В Софийския университет не си спомням съвсем докъде точно стигнахме, но помня, че аз излизайки от него, което може би е моя вина, не бях много сведущ в това отношение. Не ходехте много на лекции? Или си мислех за други работи по време на лекции по-скоро. А на какъв език се преподаваше история на съвременен Китай? А в Софийския университет или на български? На български. Български, да. Ами, това е много интересно. Ами, ние няма как да се здобием с добро ниво на китайски. Аз започнах да чета едва на петата година, след като започнах да уча китайска литература. Едва. Не, първата година е за базисно овладяване на иероглифите. Аз го учех много ускорено с Бора Беливанова, София Катърова, Снежина Гогова. Това бяха трите основни. Бе, може, значи аз мисля, че спокойно може да се проговори на много добро ниво и да се чете. Може, някои хора могат, аз съм го виждал, аз не бях от тези хора. Но във всички случаи е нещо, което отваря прозорец и това, което Ангел казва наистина, и хора, които не са запознати с езика, просто и вземат да четат такава книга, има какво да научат. Има какво да се научи, има какво да се усети като качество на белетристика. Изплези си езика, освен това и по някакъв начин импонира на доста читатели, според мен, понеже се яви като контрапункт на доста силни New Age движения, които имаме тук. И това беше интересно за мен, че ние тук имаме представа за Тибет като някакво свещено място, духовно място, място към което да се стремим, но ето изведнъж някаква много сурова картина, която показва, че и там са хора и гадости, каквито ги имаме и тук. Хора и гадости, дори в някаква степен повече гадости. Не знаем нищо тук, не се говори, а и някакси официалните китайски представители така нормално е от тяхна гледна точка да разгръщат това, което Пекин смята. Да, но и западната култура, разбира се, митологизира Тибет. И ето един начин, по който литературата може да ни помага и да се борим с лесните митове. Ами не е лесен мит Тибет. Особено ако му се направи демократично влизане с демократични критерии. А и то тук не означава непременно да бъде антикитайско, а да бъде балансирано. А той го прави, Мадзиен. Да, той гледа много отстранено, точно като този лешояд върху корицата, така от високо, но зорко, се опитва да описва ситуацията, която видява и усещането, което е изпитал. Ами аз благодаря за участието ви в днешното издание на Свободна зона. Мои гости бяха Ангел Игов и Стефан Русинов. Говорихме за литература през две книги, преведени от китайския автор Мадзиен, макар и преди години, но пък за сметка на това повод да хвърлим един поглед към света на книгите за пореден път. Благодаря ви. С това се разделяме, ще се видим и чуем отново утре.